Эй! Митка! Заплатейся, подойди, ты сердце скочишь! Помню, вам не отумеет гаши, да заплатим вашия труд, защото ние се отзовахме на това и до края ще отстояваме да бъде заплатен вашия труд, тъй както трябва да бъде право. Това, което обещава заплащането на гроздото, определените стойности на килограм, и ще ги дадем, това, което обещава допълнителното премия, но това към вас, по 3 кг грозде ще го отчетем и ще го дадем на тези, които не са си го получили, ще пром дава за даване на ЕСМЕ. Каква ще бъде стойността на дадена бутилка, ще кажат на последък. Считаме, че от всеките и от другите неща, от другите култури са добре за сега. Вие вечахи средния добър на пшеница, се раздавахи за за рисоположен. Средния мабет на тюлена има желание да получи 250 кг тюлен, т.е. за рисо. Ние даваме 250 кг за рисо ползване. Стойността на тюлена за сега платена 4 000 000. Очакваме едно доплатене на тюлена още по 50 стотинки и 2426 тона тюлен предадена на маса на фабрик Долна Митрополия. От която имаме да получаваме по държавни цени 72 тона олео маса. Имаме право да получим. Затова, че населението на Рено и тръгвайте на нашата кооперация, не очаквам някой да оплаква, че няма да получим олео маса да бъде в криза. Това, което е дал тюлен за ЕСМЕ, ще го предадим на базата на това, когато кажа те, кога да го предадим и ще бъде процента пак по 33 литра на 100 кг предаден за тюлен. А останалото количество на държавни цени, по ваше искане, ваше желание, в никъде пъти в касата на тези на кооперацията, отиваме, получаваме и ви даваме. Както е този тюлен. Това да оставя никого. Резултата за сега очакваме някъде да включим с 17-18 милиона лева кооперацията. И до сега всички разходи са разплатени от ръководство на кооперацията към съответните организации. От наша страна да добием разходи и да покрием разходи, които даваме за жертва. На пшеницата и някои други разходи ми поели да засеем 700 декара
232 хиляди лева са имали от тях, но 299 лекара по бюджет. Колко операции са на ниво? Не сме знали никаква корупция, без да не бъдат преведени, да не бъдат преведени пари. Вие ли са тези, кои имат по операцията, по-малко задължение на корупция, пращат и обратно пари. Но не сме знали един килограм, нито пшеница, нито особени култури, без да получим пари. Или просто пропусна да е качва един 106 килограма от тези. Питам се, това се хората, където ще участват на събранието, питам директорите, ще бъде аванс от 500 лева на декар, оттам може да сложите, зависимо от тази, които ние, за това управител на съвета направи, може да отиде и над 500 лева.